огромна отговорност пред България. Голямо доверие и в същото време много очаквания. Категорично всяка една държава декларира, че каналите за диалог във Варна в случая трябва да продължат. Всяка една. Кипър и Гърция и всичко останало. Разбира се, чертава се много тежка среща, защото отношенията са крайно лоши. Що се касае за това, което българските граждани трябва да знаят, е, че тези открити канали за диалог целят едно единствено. Това е да потвърдим втория транш и второто споразумение за това тези над 3 милиона и половина мигранти да останат в Турция и да гарантираме външната си граница.